hagyd a görcsikreket! A Cartoon Networkön most ők következnek. Ma vajon milyen zűrbe keverednek? До всички лагерници! Не пропускайте щурите приключения с Ласло и приятелите му! Лагерът Ласло следва по Cartoon Network! Чаудър пристига с няколко кулинарни наслади. Единственият проблем е, че той вече е изял всичките съставки. Остани с Cartoon Network, докато отскоча да напазарувам. Чаудър ще започне веднага след паузата.